Така, здравейте на всички! Да ви разкажа как приключи хакатона на MetaCities, в който участвахме наскоро. Участвахме в екипа ни AI Дневник. Хакатона иначе беше международен, имаше екипи и български, гръцки и от Кипър. Екипите бяха, някои от тях са смесени с представители от различни държави, като ние бяхме чисто български екип. Успяхме да направим най-различни неща, изградихме бизнес модела, помисляхме и за прототипа, и за самия продукт, проучвахме как ще стане. Също така в университета направихме и предпроектно проучване с анкета, като финализирахме и формулирахме всичкото това и го представихме наскоро на тъй наречения Demo Day, или бих казал финалния конкурс, в който всички се презентираха идеи, журито задаваше въпроси и като цяло, като преживяване, това беше доста трансформиращо, много мотивационно, препоръчвам го на всеки. Това помогна с формирането на идеята, това помогна на сформирането на ключови маркетингови материали и най-различни такива, като продължаваме нататък с разработването на самото приложение, за което вие вече знаете. AI Дневник е мобилно приложение за водене на бележки с най-ключовата функция е бутончето, който ако се натисне, да може да го попитате върху вашите бележки, върху вашите знания и то да ви отговори и можете да се направите един диалог, в който да изясните някои неща. Като допълнителни функции са някакво планиране, резюмиране на деня, на седмицата, дори и на месеца. Всичкото това много добре го изяснихме. Също така имахме прекрасна връзка с нашия ментор, много добър човек, Сне Алам от Холандия, която ни помогна в изграждането на презентацията за Demo Day. Също така и разменихме контактите с журито, което беше задавало изключително интересни въпроси, не само на нас, ами на всички участници. И също така се радваме много на участниците, които бяха там, защото смятам, че екипите са дали всичко от себе си и са направили интересни идеи. Много искам да ви споделя какви бяха, но за да спазя една конфиденциалност, само с тяхно позволение ще мога да го направя, но се надявам скоро да се чуем и да се говорим с тях по повод на техните идеи отново и може да направим и някой клипче заедно. Очаквайте скоро нещо ново, а сега бъдете живи и здрави и успех! До скоро!